разговаряме с едно от новите попълнения на Берое, Димитър Везалов. Господин Везалов, вече почти месец в отбора на Берое. Успяхте ли да се приспособите към новия си клуб? Ами да, вече посвикнал с обстановката в отбора. Това всичко е благодарение на учетката. Пресът се много добре и помагат за това нещо. Предпоследен ден от първия етап на подготовката в Алания. Как премина тя за вас? Ами, добре премина. То важното е какво ще кажат тренерите. За сега отзивите са добри. Всичко е нормално. Малко времето ни попречи да от последните дни да проведем по-добре тренировъчния процес, но за сега е добре. Има още един лагер, надяваме се там. Изиграхте първи матч, дори въпреки че е контролен, нали, с екипа на Берое. Няколко думи за матча да кажете? Ами, абсолютно много усещане беше за мен. Все пак, това ми е първи матч за отбор от този ранг и добре, много усещане за мен. Утре предстои втора контрола. Очакванията ли за нея? Ами, нямам никакви очаквания. Просто е на този етап отбор да се представя добре и да показва това, което изисква тренерите от нас. Вярвате ли, че ще успеете да се преборите за титулярното място? Че на първо време важното е да се приспособя максимално най-бързо в отбора и вече това всичко се зависи от треньора. Хубаво е да има конкуренция, защото тогава се показва най-доброто от себе си. Благодаря.